Сега да погледнем кандидата на ППДБ, съдия Борислав Белазелков. Пенсионираният съдия Белазелков е човекът, който създаде съдебна практика в полза на кредиторите и частните съдебни изпълнители. Какво е написал за него адвокат Светлозар Николов? И за ваше сведение, Белазелков е известен с цялостната си дейност в полза на банките и частните съдебни изпълнители. Съдия Борислав Белазелков и сестра му, нотариус Ксения Белазелкова, са своеобразни имотни крале, според справка в имотния регистр. Циничното е, че публикации в пресата, част от имотите, върху които роднинският тандем слага ръка, са запорирани от частни съдебни изпълнители в тяхна полза. Много е съмнително, че докато съдията Белазелков налага съдебна практика в полза на ЧСИ-тата, сестра му пък нотариуската се превръща в същинска имотна кралица именно с помощта на ЧСИ-тата. Както се казва в интернет, случайност не мисля. Пробутаният ни кандидат за Конституционния съд Белазелков завършва право през 1981 година, след това става съдебен кандидат, 1984-1986 е съдия изпълнител в Софийския районен съд, а през 1986 вече е назначен за съдия в Софийския районен съд. Интересно и много интересно е дали Белазелков е бил член на БКП, когато влиза в съдебната система. За да станеш магистрат в годините на комунистическия режим, това не беше възможно без височайшата воля на Комунистическата партия.